Здравейте, приятели! Сега с вас ще отворим моят нов MacBook Pro от 2010 година. Наскоро излезе нов MacBook Pro с Retina дисплей, който е още по-тънък от този. По-лек, по-мощен и е с удивителния Retina дисплей, който можем да видим също на iPhone 4 и 4S. На Retina дисплей просто не можете да видите пикселите, колкото и близо се приближите. Но той струва над 3000 лева в България специално и в чужбина също така. Този модел има същия дизайн като модела от 2011 година и 2012, другия. За съжаление, тези компютри в България не са много разпространени, главно заради това, че хората, които ги продават в България, и надуват цените яко и струват над 2000 лева. Затова най-хубаво да си го купите в чужбина, някъде някой приятел да ви го изнесе. Така, нека го отворим. Ще добавя повече информация в описанието. И така, когато отворите кутията, виждате новия си MacBook. За да го изкарате, просто дръпвате това и го изкарате с лекота. Много е лек и много красив. MacBook е направен от алуминий и е така, както го наричат, Unibody. Това означава, че горната част и там, където е клавиатурата и около нея е това всичкото, което го докосвам в момента, е направено от едно парче алуминий. Така, нека продължим. Тук имаме зарядното. Това е цялото зарядно. Компактно е и много е удобно за използване. Просто вижте какво е тънко. След малко ще обясня по-подробно. Така, това нещо го слагаме тук и така получаваме по-късия вариант на зарядното. За да го удължим, можем да използваме удължителя, който намира тук. Нека го отворим. Така. След като го извадихме, виждате, че той не е много къс и така зарядното остава доста дълго. За да го използваме същия вариант, както с късото, както с тази част, по същия начин, последния начин, ето, така. И сме готови да го използваме. Само ще ви покажа как работи това зарядно. Това е по-специален модел и работи по безопасен начин, така че да предпази вашия компютър. Тук имаме инструкции за използване и инсталационни дискове. Само секунда да го отворим. Everything Mac. Тук получаваме инструкции за нашия нов компютър. Всичко останало. Тук имаме дискове, гаранционна карта. В принцип получавате и стикери, но този не е чисто нов. И имате и кърпичка с логото на Apple. Ето тук. Така. Както обещах, сега ще ви покажа как работи това зарядно. Имаме компютър с лекота и имаме предпазно покритие, което защитава дисплея от надрасквания и прашинки, докато се транспортира. Макар че много малък е шанса да се надраска, докато се транспортира, понеже дисплея трудно ще се надраска. И така, както обясних преди малко, това е така нареченият Unibody дизайн на Apple. И ето това се има предвид, че всичко е направено от една част. Тук имате голям тракпад, с който може да използвате мишката си. И той има Multi-Touch Gestures. Това означава, че може да използвате няколко пръста за определени функции. И така. Компютър има светеща клавиатура, така че да мога да го използвате на тъмно. Има сензор за светлина, така че той автоматично се светва, когато се налага. И автоматично назначава колко да е висока яркостта на екрана ви, така че да не ви тормози очите. Така, ето как се използва
Apple MagSafe. Така се нарича, понеже се използват магнити и къде с магнити няма как да направим така, че ако го дръпнете от масата, това зарядното, няма да се бори компютър и просто ще се откачи с лекота. И може да го използвате и на двете страни, и на другата, и на така. Надявам се, че това видео е помогнало. И моля, харесайте го, коментирайте. И така. Тук имаме MagSafe, интернет. Това е Thunderbolt конектор. Това е Mini DisplayPort и Thunderbolt, това е FireWire. Това са две USB-та, слот за карта памет, слушалки. Тук имаме индикатор за батерията, като сте показва колко батерия имате, колко е заряден. Тук имаме Apple, както те го наричат, Super Drive, но това е просто DVD, в който пъквате DVD-то тук и е много приятно за използване. Отдолу нямаме нищо, разбира се. Може да му обновите паметта, хард диска и така да направи още по-бърз. Добре, благодаря за гледането и лек ден ви пожелавам. Довиждане, до следващия път.